срещу какво изразявате недоволството си днес? Аз не смятам, че трябва да има промени в план за управление на природен парк Пирин. Смятам, че има предостатъчно писти, на които може да се кара. Аз също карам сноуборд и карам от доста години. И има много места в България, на които може човек да практикува любимите си спортове, ако реши. И не смятам, че една допълнителна кабинка, което реално не е само единственото нещо, което ще направят, защото тези промени в управлението, в проекта, дават възможност да се застроява върху повече от 45% от сегашната площ на парка, което е изключително много и аз искам наистина този парк да остане в вида, в който е в момента. Днес за пореден път изразяваме недоволството си за това, че българското правителство, всички управляващи, включително и тези, които са начело на Министерството, което трябва да пази природата и околната среда, се готвят да направят поредния подарък на концесионера на ски зоната в Пирин, независимо кой е този концесионер и как се казва. От една година станаха изключително интензивни опитите на управляващите да подарят Пирин на парче. Знае се, че в концесионния договор и към момента той не се спазва. Концесионера дължи суми за това, че ползва повече площ, отколкото е позволено по концесионен договор. Но до ден днешен нищо не е направено за това да се защитят интересите на българските граждани. Защото в случая става въпрос за национален парк Пирин, който е публична държавна собственост, което означава, че всеки един български гражданин притежава, образно казано, частица от националния парк, неговата природа. Нашите права са нарушени и държавата не хае и не прави нищо, за да възстанови справедливостта и законността. Какво послание отправяте днес с този флашмоб, да го наречем? Да спасим Пирин, да защитим националното богатство на Пирин. Пирин е на всички българи. Не е на концесионера, не е на олигарсите, не е на правителството. Всички ние имаме еднакви равни права към Пирин, неговата уникална природа. Да не бъда талшни. Няма смисъл да си упропастиме природата за още няколко лифта или още няколко хотела и просто го смятам за безсмислено.